Със своята красива бъркотия той извоюва второ място за България на Евровизия. А след това си постижение успехите му продължиха да се множат и той излезе на сцената на конкурса Мис Свят, редом до кандидатките за короната. Каква е равносметката на Кристиян Костов за тази шеметна година? Ще разберем лично от него, но нека първо да се насладим на песента в съчетание с красота. Cause I wanna get closer, and I'm never gonna ever let you go, and I hold you tight. Never gonna ever let you go, and I hold you tight, I hold you tight. Let me hear you! Say, yeah, closer, and I feel so right. При нас вече е любимецът на малки и големи Кристиян Костов. И на нас голям любимец. Криси, здрасти. Здрасти. Много Добре дошъл. Ти тая година стана първия българин, постигнал много неща. Нали? Първо Евровизия всички знаем, второ първия българин пял на Мис Свят. Какво преживяване беше това за теб? За мен ми беше удоволствие само това. Трудно е само заради... не знам дали знаете и дали съм ви го казвал. Много ми е страх от полетите, а полет до Китай е... Нещо дълго. Да, 13-14 часа. Добре, не свикна ли малко с полет? Ти доста пътуваш. Не. Страх си. Какво имаш страх от... Да. Страх ме от неща, които не мога да ги контролирам, върху които нямам контрол. Примерно от турбуленция, какво да правя с нея. В смисъл, страх ме и това е. И как се бориш с него? Какво правиш по време на полет? полет? Това ми е много страшно. Не, точно това е, че много преживявам. И трябва нещо да направя с това, трябва нещо да измисля. Тоест най-голямото изпитание за теб е било да стигнеш до Китай. Да, не е другото. Не работата, а пътуването. Да. Какво се случва зад кулисите на Мис Свят с всички тия красавици? Взех телефони поне на 17 миски. Поне мога да се гордея от това, да. Интернационални красавици. Да, аз като пиша само в книжката Мис. И ми излиза и такъв списък, да. Добре, а те, момичетата, как се държат? Готини ли са? Прекрасно се държат. Аз това... Много ме е срам да го кажа, но аз очаквах друго от момичетата. Аз мислех, че, нали, ниски... Кифли малко си очаквал. Хич не са такива. В смисъл, много са умни, много са възпитани, много са интелигентни и разбирам защо всяка една от тях е мис. И са дисциплинирани. А как дойде поканата за този престижен форум? Честно казано, аз така и не разбрах. Наистина не се занимавам аз с тия неща. Да, моята работа е да пея. Просто ми казаха, че ще трябва да ходя в Китай. Аз казах, окей, няма лошо. Аз не решавам тия неща, не знам откъде, не знам как, не знам защо. Знам, че... Не си интересувал? Не. Аз по-малко знам, по-добре спа. Добре, ти стана и първия българин спечелил Европейската награда за дебютиращ изпълнител, добил особена популярност извън границите на собствената си държава. Нещо, което също до сега не се беше случвало. Това признание колко ти е важно на теб? Това като че ли е по-важно за мен, защото това ме показва като артист, докато другото е по-скоро, нали, мисъл, това е някакво... Нали, това е фън, това е... Светска суета малко. Да, някаква светска суета. А тук ме признават като наистина певец, музикант. И нямам търпение да ходя до Гронинген, защото много ми е интересно кой ще спечели, защото списъка е... Там има артисти, на които аз съм им фен лично. Примерно Алма, примерно Скот. Салвадор също е там, Бланш е там от Евровизията ми, колегите ми. И в момента тече гласуване, нали? Така, онлайн гласуване. Могат и от България хората да гласуват, за да подкрепят теб. Нали така? И всъщност е много важно и наистина ви моля да гласувате за мен, защото мога да стана пръв български изпълнител, който да спечели тази награда. Колко е престижна наградата за тези, които не знаем? В смисъл, какви врати отваря една такава евентуална? Да кажа, че е Грами, обаче в Европа. Същото ниво. Същото ниво? Тоест, евентуално, ако ти спечелиш, това ще ти отвори много врати. Да. Още повече. Още повече врати. Миналата година Дуа Липа е спечелила, докато не е била, нали, кой знае какво. Дуа Липа си е била винаги яка, нали, тя си е яка по принцип, обаче не е била Дуа Липа, което я знаем сега. И след това спечелва? След това спечелва всичко. Така, разбрах преди малко от тебе, че си получил възможността с пълна стипендия да учиш в Бъркли, място, за което мечтаят много млади изпълнители, но ти си на път да се откажеш. Да, и ще кажа защо. Защото не е всичко толкова лесно. Аз сега повече залагам на работата ми като артист и изпълнител, защото не винаги имаш късмет. На мен ми се отвориха едни врати, които не искам да ги затварям аз лично. Тоест искаш да използваш моментума? Да. Ако тръгнеш да учиш, какво? 4 години имат такова нещо писано в
не знам как да го обясня. Като... Правилно. Условията да, за в стипендия. условията, да. Че трябва да стоя там, да живея в кампуса им 24/7, да съм там в Америка и да... И това означава, че ти наистина не можеш да практикуваш седмица. кариерата си. И да, и не мога да пея. Също така не мога да подписвам никакви договори, не мога да пускам парчета. 4 години трябва да уча. А тогава защо изобщо реши да кандидатстваш и да сте? Като знаеш. Защото за всеки един музикант това е нивото. Бъркли е, в смисъл, dream come true. Да, но въпросът е друг. Това лично да докажеш на себе си, че ставаш, Да. защото ти предполагам си знаел последствията какви ще бъдат, ако те приемат. Не знаех. А ти Това разбра проблема. последствия? Аз не знаех, да, аз не знаех, че толкова е Строго. трудно. В смисъл, ако плащаш, нали, 60 000 евро, няма проблем да работиш. Но аз не мога да плащам 60 000 евро на година и... В смисъл, много трудно. И Какви аз. са твоите отговорности? Защото публиката вижда бляскавата страна, но ти всъщност си един много рано пораснал млад човек. Аз предпочитам да не говоря за лошите неща, за другата страна на медала, нали. Аз предпочитам хората да мислят, че живота ми е много як е само това. Нали, аз показвам в инстаграма ми как винаги съм усмихнат, как обикалям целия свят. Има много лоши моменти, нали, по-скоро в личния живот. Поне един-два някакви лоши моменти, които според... Трудни, защото всеки не е лоши, трудни трудни. моменти. Не точно Освен лоши, самолетите. трудни моменти и заради това не искам да говоря с тях. Просто искам да кажа, че всички сме живи хора, не сме машини и се случват едни неща, за които няма как да... А усещаш ли как се променяш, Крис, покрай славата и покрай успеха? Не, но преди няколко дена бях на финал на X-Factor. Повечето хора от екипа ми казаха, че доста съм пораснала. Аз не мога да го видя, защото аз съм си аз и не знам как изглеждам, какво правя, какво говоря. Ама те ми казаха, че дори вървя по друг начин. А усещаш ли Гледам се по да се друг- държиш арогантно, високомерно? Не, обаче си давам сметка. Знам си цената и знам... Имаш ли самочувствие? Имам си самочувствие, вече честно казано, защото понякога трябва да почивам наистина. Аз преди казвах да на всичко, сега не казвам да на всичко, защото просто ми трябва малко време за себе си. А за косата сега кажи, откъде дойде тази идея? И аз искам да знам отговора на този въпрос. Не знам откъде ми Кой ти дойде. каза така да се бъдеш? Никой не ми е казал. Дори аз на никой не съм казал, че ще ходя и ще си бойди съм. Аз идвам вкъщи и майка ми само... Дори нищо не ми е казал. С тази реакция. Така. Да. Ти имаш по-голям брат и по-малка сестра. За тях отношенията ви какви са? Много близки. Семейството ми е най-прекрасно нещо, което имам в живота ми и просто съм изключително благодарен на Господ и на съдбата, че точно в това семейство съм роден. И наистина знам, че винаги са до мен и винаги мога да разчитам на тях. Дори на сестра ми, която е на 11 години. Даже тя се грижи за мен, като се чувствам зле, примерно като съм болен. Даже тя идва да помага. Но каза, че заради теб не искала да пее. Да. Защо? Да, като аз не искам заради брат ми да свири на пианото. Аз започнах от пианото и после реших да спра да свиря на 13 години, може би. Аз мога да свиря, то добре, просто не го показвам, защото брат ми свири доста по-добре от мен и ми е срам. Искам да съм на същия А лев. сестра ти смята, че ти пееш доста по-добре от нея и затова. и не Ето това е да живееш в сянката на роднините. На по-големия. Да. А брат ти, какво става с него? Помага на мен, ние работим заедно непрекъснато. Да, и сте си заедно през цялото време. Да, заедно сме, да. Направи ми впечатление, че в интервюто ти за Светло Иванов преди време каза, че си оценил колко е важно здравето за човек и че това е нещо, което наистина си пожелаваш. Което наистина не е типично за човек на твоята възраст, особено когато такъв бляскав живот ушки им води. Това е точно един от проблемите. Едни трудности се получават от всички тия пътувания и работата ми от не спане, от не ядене. То се лечи. Какво да ги говоря тия неща. Просто наистина съм на 17 години, аз се чувствам малко по друг начин. Да, какво правиш, за да се грижиш за себе си? Нищо не правя. Това е проблема. Заради това последни 3 месеца си мисля за една почивка, примерно 1 месец, но никак нямам възможност да го направя. Тоест програмата е така наштракана, че не можеш. Да. Ама Кричо, трябва да се пазиш все пак малко. Сигурно майка ти лойка. Знам. Добре, че имам майка ми, леля ми, приятелите на родителите ми, които се грижат за мен, иначе щях вече да... На 17 години какви неща получава човек? Представяш ли след 5 години, след 5-10 години, какво ли ще става с теб? Не знам, наистина трябва да се пазя много, защото... За финал, къде ще си на Коледа? Или не знаеш? Ще видиш. Има време до След тогава. няколко дена заминавам за Москва, ама после вероятно ще ходя до Виена, до Алпите, там също имам работа, а може би пак ще се откажа. Ще полетиш пак. Да. Айде, успех ти пожелаваме. Знам, че си в България за среща с феновете. Във Велико Така е. Търново ли ще ходиш?
И в Велико Търново ще ходи и сега в Студио 5, точно след 2 часа ще има фен среща. Чудесно. Крис, Благодаря ти ви. още един път. Пожелаваме ти двойно повече успехи през 2018. Благодаря. А на феновете на електронната музика напомняме за едно от станалите традиция през зимата партита – Solar Christmas. Този петък зала Арена Армеец отново ще посрещне най-големите имена на електронната сцена. Армин Ван Бюрен и Фед Легран. Двамата холандски диджеи споделят, че нашата публика им е любима и гарантират неповторимо шоу. Оставяме с Кристиян Костов и неговата красива музика. Вие останете пък с BTV и утре да ни гледате точно в 9:30. Довиждане! When the world shakes us, trying to take us out of